Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако искате още такива, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Остават точно 7 дни до пускането на видеото за 10 годишнината и разбирането на голямата изненада и всичко останало. Така че бъдете готови, на 10 април в 15.00 ще бъде публикувано. А сега ви пожелавам приятно гледане. Я да видим. Знаеш ли, че това има шанс? Е, няма да е през... Моля те да не е чилят пак. Не мисли, о, чилят ще бъде! О, брат ми, гледай сега. Гледай сега. Ой, мама мия, реванш. Време е за реванш. До сега винаги съм завършвал втори или трети на той. Но сега... Е време за реванш. Ако ми даде пак скапаната цистерна, докато катеря планината... Ти тогава спечели, какво ревеш? Да, защото спрях на слизането да карам перфектно цистерната без грешка. Никъде не спаднах, бате, а карах с макс стоп спида на цистерната. Не знам как го направих, защото явно получих супер сили. Късмет за всички. Мисля, че да не едно МК да... ще бъде какво? Супер нагоре. Предпочитам Цербер пред Мил на катеренето. Е, нормално! Не, ама пак не ги искам и двете. Айде, късмет на всички, салам алейкум. Тук някой ще плаче. Дано не смени обаче. Да, комбинация между зенторно ядър. Идеална е тази кола, падам... благодаря, че ми я каза. За нищо. Цак. Цак, цак, цак. Да, супер е ноутфолд. И аз така я усещам. А, мале, как малко се телепортира пред мен. И ти също. Така. И да Гази видим бак, как ще тръгне късмета ни. Набих спирачка, за да не сте забия някъде. Да, и аз... О, мале, как бъгнах през това, аз съм с някакъв... Някакъв такъв... мотор, Diablos. Звучи мощен. Звучи мощен, ама знаеш кое е лошото? Че взимаш моторите преди чилят. Чакай са, не означава, че няма да взема пак кои неща. А, това е с по-бърз мотор. Така. Покараш ти. Добре, рейнджера да минава от сега, супер. Той е другия дори не зави, той продължи направо. Аз съм с Вирго. Той така не можа да зави, оле, че по-спешно... Той е пич аут! Пич аут, той е с кемпер! Оооо... Аз бих се отказал на негово място още сега. Не си кемпер, брат, на катеренето. Не, той не мога да изкачи. Или автобус. Аз с автобус не мога да се катери чилят. Да, имаше един, който го беше получил. И ми каза да го спектейт, най направо ми се дорева като го видях. Той не можеше да мине началото, пък да не говорим за края. Аз ще го оставя като мим, ако получа нещо такова просто. Много ясно, яс. Какво направи монстъра, е? Нищо, Грейнджера нали не завива перфектно и ага. Ундърсиърна. О, някой гръмна. Ааа... Прилична кола, доста прилична от тя, даже. Някакви много бавни оффроуд коли дед получава. Малко разнообразие обичам. Ааа, комета, брат. Така. Няма взимаш ти. То сме право напред. Ей, готово с оффроуд колата е по-бърз от комета направо. Да. Моля те, пусни ми слипски, намерих си. Не, не си намерих нищо, по-бързи сте и са под мен пак ще взимат всички. Айде, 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 тръгнете, тръгнете си, тръгнете си, тръгнете си. Не, мале тоя с оффроуда ме мина, дитко. Брат, дитко, не знам става оффроуд кола. Бурито, леле, добре, че ви го даря сега. Моля те, искам нещо супер добро. Аааа, предпочитам да ми е нагоре. Мале, мале, мале. Аз сега съм в един клас коли, брат, какво става? Добре, че ми даре буритото сега, че нагоре бях джиджи. Той се едно муленце да ми даде. Аз няма стигна догоре, вик, ти колко говориш. Аз съм с работнически клас автомобили, какво става? Напрежението буквално се покачва. За всяка една изминала секунда. Мале, мале, минаха ме трима човека едновременно. Либератор не мога да го настигна на магистрал. С колко караш, by the way? 170 със слипстрим. Ай, ти си по-бърза? Защото сега ускорих заради слипстрима, сега ще спадне. Ето спадам, защото вече нямам слипстрим. Всички ми минават. Изпаднах от топ 10. Либератора ме издуха, издуха ме, брат. Аз съм 8 ли, бе?
Добре, взех спортното бъфало, новото. Бах ти колата, бах ти ужаса. Камион. Ау. Еми ти го спечели миналия път, така че играта ти казва не. Ще спечелям. Не съм го спечелил, няма такова нещо. Така. Ей! О, този е взел колата с буста. Какво е това? Ау! Това те не мога да завие тъпя букук. Защо на мене само, бе? Това е няма лошо, да което ми даде. Ако набия спирачка, губя цялата инерция. Някой е с формула тука на офроуда. 23-ти. Добре, конкуренцията обаче насам е страшна да ти кажа. И защо си толкова напред? Еми, слипстрим карам добре за сега. Да чукам на дърво. Но не значи нищо, защо не си по... А, получи по-лоча автобуса тоя. Оле, той получи GTA 4 автобуса. Тък му чукнах на дърво и се хвърлих без да искам. Охо, султан. Аз съм толкова назад, че в момента съм се отпуснал, даже съм се подпрял и чакам. Само да ти кажа, така е доста по-добре. Да си се отпуснал. Не, не. А! Не говори глупости. Брат, колата ми се заби и падна по таван! Е, това е! Бах ти лошото! Нямам думи. Колата просто ми се обърна и падна по таван. Нищо, това може да е за добро, падам сега, но не и накрая. Каква е тази кола, бе? Какво става? Аз се му отръгна! Какво получи, бе, брат? Ай, а брате, защо са пипали? Да, пипали са тръгването. Пипали са кучилят. Те са ги направили някакви хузгави всичките. Добре, виждам първи и втория. И бясно ги настигам. Аз съм толкова назад! Има един мотор зад мен. Аз съм толкова назад. Охо, този е сборито. Аз не съм релевантен, въобще аз съм 30. Айде! Тука някой ще плача. Дано не сме ние обаче. Това няма как да не го кача Фантом. Фантом? Не се сещам. А, да. О, GG. Няма! Това ще е мъка. Аз съм в група с суперколи и... Аре бе, брат! Припит катерим. Ох! Брат, аз как да катера, когато тия ще ми пуснат слипстрим на някой завой и ще ме убият. Не, не, сега ако бяхме с контакт. Аз съм с миниван на катеренето и то на най-странното катерене с минивана. Добре, добре. Моля! Ей! Ола, няма да го игра това, what the fuck. Това няма го кача в никакъв случай. Пичаш черно, не мога да завия! Катери, не мога да завия! Васе, не се оплаквай, има чернобог. Здравей. За теб има чернобог. Да, чернобога ме мина като спрял. Аз съм... Това е невъзможно. Това е невъзможно. Ти си много дебел тук. Станах в топ 10. What? Почти де. Не! Също още камиони има напред, Васе. Аз не мога. Напред има други камиони, които са малко по-мощни от тебе и могат. Манана, брат! Ама... Защо? Какво е толкова смет? В смисъл тебе те разбирам, че няма късмет, ама... Изкачи го! Няма да се откажа! Радвам се за теб, Васи. Ще завърша! Завършвай. Това възможно ли е да го завия? Добре, с респауна е възможно. Къде е трансформа? Аз надолу май ще го играя на респауни, защото с мананата няма смисъл да се опитам. Задай му! Трансформ! Виждам го! Намери ли? Я ми кажи сега какво ще получиш, моля. Много ми интересно. Сугой! Добре, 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 спорта. Имам сугоя, бе. Мога да се върна. Мога да се върна в топ 10. Не, вярвам го. А? Аз дори не съм в топ 10, кажи се върши. Добре. Значи не го вярваме, но ще го завършим. Няма да сме DNF. О! Няма да виждам пред мене. Има още един пич с... Това да казвам с най-турните неща. Кой това са? Чернобок. Гея, брат. Да ми някакви хузгари. Това нещо не мога да кара, бе. Човек с угойто наш, колко е бавно нагоре. Всичко е бавно нагоре. Те са направили хузгаво с едно си на лед. Да, знам. Не, реалистично щупено е. Не знам защо. И храстите бавят по адски много. Айде! Няма ми минете, ще съм в топ 5.
точка. Е, добре, добре. Аз ти казвам, на мене не ми е писано просто. Е, защо се метнах, бе? Що си мислиш, че е добра идея? Кавалкейт. Всички се метнахме. Като идиоти, брат. Защо, бе? Храста ме удрява, бе, брат. Не се респаунвам. Не ме респаунва, Василе, какво става? А, и мене храста ме удари, това е много гадно. Не мога се, Василе, няма да игра, няма да игра, брат, не заслужавам да игра това. Не, всеки, всяко едно говедо, което успя да се респауне тук, що ще го убия. Нещастни, животни, как храста такива. Ме спря толкова брутално. Ох. Това не го заслужавах. Вземи чекпоинта да респауна, бе, бате, тъпа игра, гнусна. Защо не ми даваш да се респауна? Не знам, тука пичовете с моторите просто пропучават покрай мене. Ай, вземи чекпоинта, бе! Взех го, добре. Ааа, тука паднах брутално. Не, плача. Аз слизах предния път, брат, с цистерната, перфектно си го слизах сега. По таван с супортни коли. Еми, да. И аз бях така. Ами, първия завърши. Аз... Това състезание вече... Няма какво да кажа, лете като... Пичувай, после да ми кажете само, че имаме късмет. Да, имаме късмет, няко когато имаме. Караме добре. Уу, вау, път, враста ме опи. Дори да не караме добре. Повече е на умение, но в този случай, когато минаваме през челят и колите имат огромно значение, така е. Колите нямат почти никакво значение, ако има слипстрим. Да, бе, но когато си на хубав път... Ако си получил оффроуд кола или мотор. Другото всичкото не става. Отпи да вземеш, просто се хвъзгаш. Его, всички взеха мотори около мене, за да не мога да ги изпреваря. Защо пък не? Къде си, бе? Ти не завърши ли вече? Завърших, взеха ме! Изпревариха ме! Взеха ме! Пети, брат. Еми, няма да си. Ох, аз получавам само посредствени коли обаче. Искам да разбера едно нещо. Как бях седми, като карах като бясно куче? Здравей, G-класа! Чао, G-класа! И освен това, имах и буклуци. Как стана тази работа, не знам. О! Добре, удържах го, това не мога да повярвам. И последен трансформ, най-вероятно. Кавалкейт отново, два пъти ми дава кавалкейт това състезание. А то пич получи супер кола. Мистер Нуб. И GG19. Успях да завърша, доволен съм със себе си. Успях да изкача чилят с фантом. Ох, изпукай гърба, бе, мате. Ох, изпукай. Моля, монстре. Ох, какво си изпукал, брат, какво? Аха. Какво, бе? Как хубаво друго стана. Не го ли? Е, защото изпъшка, защото знаеш колко хубаво се усети. Какво да направим? Я да видим. Чандар Никол. Мерси за сабскрайбър. Само не по магистралата. О, добре, по магистралата. Да, е някаква чуленова маса. И вече няма форма. Мале, мале, и ще се върнем към Санди. Добре, харесва ми. Някой си разпука клаксона. То румънец ли е поговори, брат? Не знам. Обаче знам друго, след като се върна от Англия, 17 дни без да съм карал. После... Не знам как ще карам. Нямаш ли не такова? Говорят ти в GTA, бе. Ааа, мога да карам. Че, помислих, че не. Тоз пък. Аз си да карам по-добре, отколкото в GTA. Щеше да е лошо, ако не караше по-добре, отколкото в GTA. Имам, между другото, ето, имам слипстрим, аз съм на спирачката. Аз съм на спирачката и оттъпя ми мръсен слипстрим. Животни такива, не мога да спра. Еми, шанс. Знаех си, че така ще стане. Ма, ти разбираш, пусташ ли слипстрим с тия камиони, той няма как да спре просто. Колкото и да бъдеш спирачка, той просто автоматично си дава напред. Ето, пак, в момента съм на спирачката. В момента съм на спирачката, хора. За това спираш 3 часа по-рано. Аз така направих и нямам проблем. Аз не спира, аз знаеш, аз от началото на пътя да спира и не спираш. Така, даде ми перфектна кола по принцип. Даде ми Стар Ситроен, какво да правя? Както съм ме обърна, брат. Карай Стар Ситроен. Торе ми взима слипстрима обаче. Бокук такъв. Мале, тука как подскачам. Като количка на дистанционна. Моля ти се, не говори глупости, защото тук се случва една трагедия при мен. Каква?
невъзпята. GG. Това е... Аз лично съм топ 20, бе. Мали, дано няма скоро смяна? Трансформ. Да, ей, са на магистралата. Да, аз с този Ситроен как ще излезе на магистралата въобще? Те няма ме знам, да айде да видим. Оле-ле! Айде! Салам алейкум! Жабата е по-бърза от мен. Жабата, брат. Точно жабата... на най-бързата права ми го даде... Много голям. Много, много голям. Голям може малък да ти даде. По-добре малък. Бе най-добре никакъв по принцип, ако питаш мене. Така е, прав си, тук си на... Аха, блиста компакт. Ми възнаграждаваме след Ситроенчето. Чакай ти, чак сега ли смени? Блиста, да, Ситроен ти казах, оня стария дето от 40-те или даже по-рано. Моля, блиста, ти може, колко назад си за бога? 25 и бях 27 до са. Оле-ле... Аз тука ще зареждам... Мистър Нук ме изпреварва, още един ми изпреварва. Къщите с бензин. Стига бе, бра. Това не завива. Имаме проблем. Имаме, да, много сериозен проблем. Всички ме минават от... Не бой се и мене. Ма аз съм много по-назад. И пак ме изпреварват, аз не наваксвам въобще. Ами... Проблема е, че аз па изоставам. Не наваксвам. Даде ми небюла. Не биле, добре. Я да видим, ай сега, моля ти се реванширай ми се за тия два тюфлека. О, добре, добре, добре. Играта малко се усмихна. Благодаря. Какво ми... кръстът колата не била, брат? Ти ще кажеш, че от космоса. Това само е, може би, най-лечното нещо от космическо нещо. Което мога да получи. Ух! Точно Зофро частта ли ми даде това, бе? Да му се радвам и да плача едновременно. Чоко банана! Здраве, Чоко! Не спирам! Добре, не изпаднах в канала. Червен съм, да. О, не! Даре ми циклон на магистралата, брат. На коя позиция си? 12-ти. Бях първи. Но ми даде Цербер. Даде ми Инсърджент. Така, Insurgent. така. Чакай, че това го изтървах. Виждам те къде си. Ти си с нещо голямо. Не съм с голямо. Как ще не е голям, виждам го. Е, казах ти с какво съм. Може би просто ми изглежда голямо, може да не. Айде, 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 газ, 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 добре, връщаме се в състезанието! Айде, Чоко Банан, пусни си в стрим. Връщаме се! Смяна, смяна, моля четвърти. Те четвърти! Покараш? Аз ли? Фюджитив! Да. И си четвърти с Фюджитив! Какво е това, Уранус, бе? Давай ми само космически глупости! Какво е това? Ай, вече съм седми, благодаря, монстъре, за проклятието. Небюла, Уранус, какво Меркурий ще ми дадеш, не моля? Да, що не? А някой е с... Юпитер в играта. Оня извънземния мотор и той. О. Шутарото. Галактически клип ще стане. Да. Стига бе! Апокалипс! Бурито! Брутус, чакай, бурито. Това е перфектно за офроуд, брат. Ама не съм на офроуд. Ей, ми взимат слипстрима. Стига де. Само аз не взимам слипстрим. Ей, са има офроуд част. Така, айде са. Покажи какво Каш можеш. Пиши. Коя позиция си в момента? Четвърти съм пак. Четвърти. А ти си светло червения, а си мислиш, че си тъмно червения, който е назад. Е. Бате, пак залез. Да. Ай, видим, важен трансформ. Това, която може да се кара. Ай, аз съм GG, получих най-бавното нещо на света. Какво, жаба? Не. Рипли, влекача от... Да получи мати, обате. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Играта просто... Играта просто ми се подиграва, разбираш ли? Карам със 60. На всички ни се подиграва, спокойно. Карам със 60! Факшън, къстъм, донг, хе-хе, кеф. Брат, какво го заслужих? Това, че си... О, 5. Карам добре! Омага, аз те настигам. Да, ще ме настигнеш! Само още малко. Дитко, благодаря ти, Дитко! Той ми дава слипстрим, миличка. Не, Дитко, тап, не, ей! Дитко, давай, Дитко! Ма, Дитко, бе, не помагайте!
Трябва да го мина тоя шешманин. О, това е... Това е... Чистото аз разбрах, че каза влекач. Аз мисля, че за друг влекач говориш. Майко мила, какво ми даде? Монстър е, сега ще настигна. С какво си? С Росо. Супер кола. Дали ще газа в топ 10? Ако стигна до топ 10, това ще е супер. Еми, не, няма май. Има твърде малко чекпоинтс. Не, ето пред мен има няколко човека, дето са бавни. Да. Ето той катастрофира даже. Той е с някаква лоурайдърска кола, не мога да движи. Виждам. Ти кой си? Десети. Иска малко да пробия към топ 10 още навътре. Те почнаха да завършват. С Мил ще завърша. То 10-я ще ми мине, ако не. Моля те! Давай, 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 давай. Завърши пред него, аз 9-ти. И аз съм 11-ти. Не! Ох, не мога повярвам, че ви минах с тя бухуци да карах. Лена, мале. Една единствена хубава кола. Ей, искам да видиш какво карах. Това май бяха най-прокълнатите състезания, които съм правил. Не знам. Наистина не се сещам за по-лоши. Или ако са били по-лоши, съм се отказвал. Измъчих се просто. Все пак се надявам това мое мъчение да ви е забавлявало. Ако е така, не забравяйте да разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Ба-бай и до скоро!